Продължаваме с метро Ретюб. И то тъпан е на фанатка. Ай, обегло по... You were looking for the dark one, right? Well, he is nearby, at Октябрьская. I can take you there. No tricks this time, you have my word. Everyone on the ground, now! Артем? No! Аре, защо не го стреляш това, бе? Стреляй го това, мизерник, бе, аре, бе! He got away. Край не сам на който се видял, играта не позволява друго, аре тич. Какво ми говориш? Топа няма тук. Добре, дай, къде? Къде ще ходим сега ми обясниме, пич? Дай малко патрони, бе. Да те бъфи, пич, за какво ми го застреля, бе? Моля ли такъв мизерник да е толкова, ми кажете, бе? Па. Какво ма гледаш, бе, моите момче? Айде да ти мога, бутна едно рамо, аре. Айде, айде. Добре, сам се справя, човека. А, така, сега. Добре, бе, много мраза така, много мраза аз. Много мраза, айде, айде скачвам. Ай, извинявам се, първо ти трябва да скачвам. Добре. Значи предишния епизод беше така интересен, защото видяхме то, дето ме предаде. Сега може да скачам вече. Сега ще видим тук продължението на това, на тая драма, деца, вика. Добре, тук излизаме вече извън това. Извън базите. И града е ужасен. Ще видим какво става. Значи всъщност, аз не направих ревю на камерката, защото... Точно, нямаше смисъл да правя. Не е нещо... Кой знае какво. Принципно снима с 1080p, обаче не мога да се не го са настройките. Виждате, в момента не има, виждате толкова хубаво. Даже може да ви бъгвам. Не, какво да направя? Какво да правим? Добре, така. Сега. Много мраза. Here it is, the swamp. The base is right across. Е, така, гладай ме, гледайте какво става. Ужасна работа. There's a powered winch ferry. It needs fuel. Добре. You should be able to get some in the plane or in the cache at the gas station. Stay out of water if you want to live. Какво за баш, ме? Good luck, Артем. Много мраза такива. На, на. Ай, влизай то, брат, и проблема. Така. Сега разполагаме само с това оръжие. Това оръжие и инстинкт за оцеляване на хищници. Сега. Hello! Anybody else here? Няма никой явно. Чувам и нещо сега. Накъде обаче да продължим? Дайте от сам. В този момент се вижда обаче колко е красива играта. Силно казано, не са от графика. Оооо! What the fuck? А при него да плува. А да се тея. Ей, бе! Добре, аз сега... Аз сега как да мина? Добре, намерих пътя. Тук сега... Мана сега... Но да не ме преде. О, това е здраво. Чувам нещо. На къде, бе? Дайте да не влизаме много навътре.
What the fuck? Това тук е някакъв лабиринт, майна. Ай! Това е точно лабиринт тук. О, да, тоя пичка, зараз стигна до... до тоя самолет. Ох. Стресен. Добре. Ай. Макса, бе! Кой кръжи така от тези? Добре. Как да стигнем? Аха. Добре, молец се. Добре. Ми стигнахме. Сега ще очаквам нещо гадно. Сигурен съм. Влизам и вътре. Добре, какво е? Празна бутилка. Тая е пълна. Тази е пълна. Добре, ниш. What the fuck? Бягай! Айде! Не, няма как да се... Али какво да правя? Бързо. Решение ми дайте! Беше това за бога, бе! Качи се, бе, нещастник! Качи се, че трябва отгоре да ходим, бе! Хе, сянката е! Добре. Да, не ми дава. Оу, ес. Добре, като не ми дава, какво да правя? Да, отново ли, бе? Чух нещо. Да излезе от водата. Ай! Оле, направо побил тръг това, като бе, честно. What the f... А, това те, дето стрелят! Лайна. Да. Аре. Аре Макс. Аре Макс. Яйсче. Чувам някъде виждат. Къде ходите, бе, изчадия? Покажи се отгоре и ще насъра. А, слушай, окей. А, това не трябва, точно така. Изземе. Добре. Ето едно от тези изчадия. Аре бе, мама ти стара бе, умирай бе! Ай, да те фърлят, кой е напър? Ай! Слез и ти да ти... Това е бах ти играта, майна. Добре, скъпи приятели. Вие бяхте с пикпук, свършваме тук, защото не знам в момента какво да направя. Това е за следващия път. Надявам се, клипчето ви е харесало, ако е така, натиснете лайка, не ме интересува толкова на сабскрайба. Надявам се, сте се забавлявали. Чао!